сеньор. Събудете се. Непознат идва. Jahre habe ich auch 20 години го чаках. 20 дълги години. Ще се дуелирате ли с него, сеньор? Може да заложиш задника си. На живот или смърт? ¡Están viejos, hombres! Verdammte Sackpolitur. Дяволите. Früher konnte ich alles schlucken. Всичко можех по-рано. Aber du ziehst immer noch am schnellsten. Но слушай, Deshalb wolltest du, dass ich dich töte, oder? тя все още си е най-красивата. Нали затова трябваше да дойда аз да те убия? Исках да загина като мъж. In mein Stiefel. С бутуши. Schätze, du hast von mir dasselbe erwartet, sonst Ти какво друго всъщност очакваш от hättest мен? du nicht daneben geschossen. Защо стрелят до мен? Wenn mich schon jemand erwischt, dann lieber du als irgendein Предпочитах да ме улучиш по-добре ти, отколкото някой ловец на глави. der mir im Rücken rumschleicht. Писна ми постоянно да Ich гледам fühle mich müde. кой ми ходи зад гърба. Чувствам се вече като стар бизон, Wir Helden sind alle müde. който е обкръжен от гладни лешояди. Nicht mehr das, was war. Всички ние вече остаряхме. Butch Cassidy, Не сме като по-рано. modern. Помниш ги, нали? Бач Кесиди. Fuß unter der Erde. Това сега е модата. Wie war der Name von dem Maschinengewehrjungen? Слушай, как се казваше това момче с картечницата? Онзи ли чака и... So Wie ist er denn? Как се казваше? ähnlich wie Нещо като... Gewesen. Той беше най-готен от всичките. Sag doch schon. Казвай де. hält mir nicht ein. Не се Irgendwas сещам. Indianisches. Нещо индианско беше. Sowas wie ihn gibt's heute nicht mehr. Нещо като него вече го няма. Пригответе оръдието за стрелба. 30 Grad Steuerbord. 30 градуса Штойерборд. Klar zum Feuern. Готови за стрелба. Feuer! Огън.
Das war ein Volltreffer. Прекрасно попадение. Django. Джанго. Der mit dem Maschinengewehr hieß Този с картечницата се казваше Джанго. Франко Неро във филма за връщането на Джанго. Участва още Кристофър Конали, Лисия Ли Лайън, Уилям Бергър, Робърт Посе и други. Доналд Плизълмс в ролята на Гани. Сценарий Нело Росати и Франко Реджиани. Музика Джанфранко Пеницио. Режисер Тед Аршер. Erkennst du mich wieder? Познаваш ли ме? Wie hast du mich gefunden? Как ме намери? Ich weiß seit Jahren, dass du hier bist. От години знам, че си тук. Ich bin sehr krank geworden. Аз бях много болна. Ich habe eine Tochter. Имам дъщеря, Мариса Хол. Sie ist noch ein Kind. Тя е все още дете. Die Welt da draußen ist noch böser als die du verlassen hast. А светът навън сега още е по-зъл, отколкото Ich bitte когато dich, ти го kümmere dich um напусна. Marisol, wenn ich nicht mehr bin. Моля те, Ich kann das погрежи се Kloster nicht за verlassen. Марис Хол, когато мен няма да ми има. Аз не мога да напусна манастира. Дал ли си обед? Nie wieder eine Waffe in Не, der Hand. но аз повече няма да взема оръжие в ръка. Ich bin Джанго nur е noch мъртъв. Ignatius. Аз сега съм единствено Und wenn Marisol отец Игнацио. deine Tochter wäre, А ако denk doch. тя е твоя дъщеря, Aber es bleibt nicht mehr viel Zeit. помисли, но нямаш много време. Adios.
закъсняхте, отче. Wo ist die Senora? Къде е сеньората? Starb vor 3 Tagen. Сеньората Vieles erspart geblieben. умря преди 3 дни. Glücklich. Много нещо и безпестено по този начин. Тя сега е щастлива. Wo ist ihre Tochter? Къде е дъщеря й? Wo? Марис Хол. Nahmen Sie Къде? mit. Те я взеха със себе си. На Die Chef. парахода. Кой параход? Wovon sprichst du? Изобщо за какво говориш? Des Teufels Boot. Дяволът. Дяволската лодка, отче. Вода. Вода. Дяволите. Verschwinde hier lieber. По-добре се махай от тук. Въоръжен ли беше? Не. Не беше въоръжен, ваше превъзходителство. Aus welchem Kloster kommst du? От кой манастир си? Santo Domingo. Санто Доминго. Weißt du, wie man mich nennt? Знаеш ли как ме наричат? Den Teufel. Дяволът. Was wolltest du hier? Какво търсеше тук? Hast du mich beobachtet? Наблюдаваше ли ме? Du hast Mädchen aus San Vicente geraubt. Взел си едно момиче от Сан Висенте. Искам да я взема обратно. Каква арогантност. Du willst sie haben? Отче, искаш това момиче? Защо? Bist du vielleicht an einer speziell interessiert? Някоя специално ли те интересува? Eine Zügellose. Може би някоя по-разпусната, с тайни Sehr страсти. Ich kann dich verstehen. Повечето от тях са много атрактивни, разбирам те. Коя е любимата ти? Ist es die hier? Тази ли е?
Diese vielleicht. Или може би Ich тази? denke, sie ist es. Мисля, че тази имаш предвид. Wie heißt du? Как се казваш? Marisol. Im Bordell von Villa Hermosa zahlt man mir für sie ein Vermögen. Бордея на Вила Wie Харамаза bist du mir? ще ми платят цяло състояние. Ти отче, колко предлагаш? Ruhig, Lara. Ganz ruhig. Спокойно, отче. Спокойно. Wohin fahren wir? Niemand На къде отиваме? Sie wollen Никой не знае това. Събират работоспособни мъже и красиви момичета. Никой никога не се е връщал. Ставайте. Werft ihn raus! Изхвърляте го. Den da auch! Този там също. Den auch! Този също. Der da lebt noch! Но той е още жив. Свине такива. Проклети убийци. Отвратителни страхливци. Damit reserviert ihr euch einen Platz in der Hölle. С това си запазвате място в ада. Die da. Тази там. Reservierst uns also die Hölle. Ти значи ни запазваш място в ада. Ти още сега ще си получиш мястото в пречистващия огън.
Platz, um deine Sünden zu büßen. Чудесно място за изкупване на греховете. Това не е ада, но яда не е далеч. Приятно прекарване. Счупен. Bitte nicht, Sir. Моля ви, не дейте, сър. Един покойник е достатъчен за днес. Продължавайте, а този го хвърляте в реката. Sie sind Engländer, nicht wahr? Вие сте англичанин, нали? Шотландец. И настоявам да бъда точно такъв. Шотландец. Ich war Insektenkundler an der Universität von Edinburgh. Бях в университета Единбърг. Занимавах се с изследване на насекоми. Идвах в Мексико. Научна експедиция. Този Орловски накара да ме отвлекат. Прекарах 2 години на този проклет кораб. Този откачен ирландец търси Марипоза негра, пеперуда, която изобщо не съществува. Трябваше аз да търся тази пеперуда и разбира се, не я намерих. И от известно време работя за тези кучи синове в тази мръсна дупка. Мисля, че вече поне 1 година съм откарал. Някой бягал ли от тук до сега? Единственото бягство от тук, скъпи ми отче, е смъртта. Orlowski ist Ungar. Kam nach Mexiko. Орловски е унгарец. Чрез Максимилиан е дошъл в Мексико от Австрия. И когато Максимилиан го нямаше, Орловски и синовете му заказиха, останаха на сухо. И нищо не беше останало на цялото семейство, освен едно сравнително добро оръдие. Пиратстваха малко по брега. Хайде, англичанино, бачка и не приказвай. Един ден Орловски чу нещо за тази запустяла мина. Бяха я зарязали. Никой не искаше да работи тук. И тъй като той е умна главичка, разреши проблема, като започна да отвлича селени, да ги поробва и да ги кара тук да бачкат. Толкова проста е историята. Бас държа, тази свиня Орловски сега си пие шампанското и набучва живи своите пеперуди. 100 пъти съм мислил, как мога да си разчитя сметка с този мръсник. Така ми се иска да мога него да набуча жив, като неговата Марипоза негра. Да пляска колекцията като единствен екземпляр от една зла измряла раса. И тогава да покажа на целия свят и да кажа, ето, виждате ли, така трябва да бъде заковано цялото зло на земята. Мечта.
нищо друго. Hier verliert man langsam den Verstand. Човек почва да губи разсъдъка си лека по Du hörst лека ja gar тук. nicht zu. Но ти май не ме слушаш, а? Woran denkst du, Padre? За какво мислиш, отче? Da oben die Tonne. Там горе. Ob es dafür einen Deckel gibt? Има ли капак онзи варел? Du verlierst aber ziemlich früh den Verstand. Ти твърде рано си загубил разсъдъка. Gib mir was zu essen, ich habe Hunger. Гладен съм, дай ми нещо за ядене. Da wird's bald, du Fettwanze. Хайде, тлъстак. Момент. Не виждам теджерата. Das müsste klappen. Това би трябвало да стане. Gib mir einen Stoß und renn zurück in die Baracke. Бутни ме и бягай обратно в бараката. Каквото и да се случи, не спирай, а продължавай да бягаш. Разбрали? Разбрах. Ти сигурен ли си, че тази работа ще свърши добре? Или си напълно откачен, или пък знаеш нещо, което аз не го знам. Аз ще се върна и ще измъкна всички ви от тук. Бях хотел да се върне. Знаех, сега ще си откачен. Разчитай на мен. Аз ще се върна. Wenn du dein Versprechen hältst. Ако си държиш обещанието, наистина ще го заковем. Ich habe es geschafft. Успях. Kannst du mir mal helfen? Ще ми помогнеш ли?
Оставете ме на мира! Свине такива! Не ви ли беше достатъчно, че убихте мъжа ми? Бандити, престъпници! Приятели, сеньори, моля ви, тя е... Не дейте! Помощ! Достатъчно. Ей ти, там долу. Какво каза? Казах достатъчно. Значи си изрекал последните си думи. Хубаво място си намерил. Unverschämter Lärm. Много шум дигат. Lassen einen arbeitenden Mann nicht mal in Ruhe schlafen. Не може ли стария човек да си поспи на тишина? Etwas Öl könnte nicht schaden. Wir müssen was... Малко смазка няма да навреди. Че работа ни чака. Wunderbar. Eine bemerkenswerte Waffe. Прекрасно оръжие и чудесно попадение. Das neueste Winchester-Modell. Последният модел на Уинчестър. Колко бройки мога да получа? Два съндъка. Повече не мога да изнеса без да ме забележат. Ще ги купя. Една катафалка с картечница. Какво означава това? Главата, която стоеше забучена на кораба, беше главата на баща ми. Убиха го, когато той се опита да защити дъщерята на Долорес. От 7 месеца преследвам кораба, за да застрелям дявола. Не можах да го улучша. Нямах късмет. Пушката ми беше много стара. Пилотка вече нямам. Този проклет дявол. Така казваш се нарича това? Maschinengewehr. Картечница. Картечница. Някой ден аз ще убия дявола.
и ще погреба главата на баща ми. Und du? А ти? Warum bist du hinter ihm her? Ти защо го преследваш? Hat er dir jemand genommen, den du liebst? Да не би да те лишил от някого, когото си обичал? Wo? Кого? Къде? Einige Mädchen aus San Vicente. Sie haben Няколко момичета от Сан Висенте. runtergebracht. Ich habe Свалиха всичките момичета от кораба, аз ги видях. Bringen sie nach Villa Musa. Ще бъдат вкарани в Вила Муса с... Ich bin gerade erst angekommen. Gefällt Ihnen denn in Villa Hermosa? Харесва ли ти във Вила Муса? Забавлявате ли се? Разбира се. Guten Abend, Richter. Guten Abend. Donna Gabriela, ich freue mich. Дона Габриела, радвам се, че ви видим отново. Удоволствието на моя страна, господин сенаторе. Ich habe was Besonderes für Sie. Ich bin sehr gespannt. Днес съм приготвила нещо много привлекателно за вас. Любопитен съм. Ein mieser Spaß, verdammt. Тъпи майтапи. Rico, schaff den Müll da draußen beiseite. Я изхвърлете този буклук навън. Hey, du Clown. Ей, клоун Bringst такъв. uns den Toten hierher. Защо ни носиш този покойник? Gott Това да vergib не е някакъв майтап. Господ прощава, Django nie. а Джанго никога. Wo versteckt ihr die Mädchen aus San Vicente? Къде сте скрили момичетата от Сан Висенте? Кои момичета? Кой сте вие? Тук не крие никакви момичета. Това е порядъчен дом. Тук са. Sie hält sie irgendwo gefangen. Скрила ги е някъде. Долорес, това е сестра ми. Miguelito! Geh ans Maschinengewehr. Отиди на картечницата. Wenn irgendjemand sich bewegt, Ако някой мръдне, schieße ohne nachzudenken. стреляй без да мислиш. Da oben, Miguelito! Kommt mit, ich bringe euch nach Hause. Елате с мен. Аз ще ви върна у дома. Wo ist Marisol? Къде е Марис Хол? Ваше превъзходителство. Ich habe ein Geschenk für Sie. Нося подарък за вас. Eine echte Komtesse. Истинска контеса. Sie haben nichts zu befürchten. Не се страхувайте от нищо. Stehen unter meinem Schutz, Madame. Вие сте под моята закрила, мадам. Fassen Sie mich nicht an, Sie Не ме Schwein. докосвайте, свиня такава.
Willkommen an Bord. Добре дошла на борда. Blaues Blut ist eine Rarität in diesem Winkel der Erde. Това вино е рядкост по тези краища на земята. Trinke nicht mit Аз не пия с бандити. Bekado, mäßige dich. Бекадо, Sie ist овладей се. primitiv, Тя е малко примитивна, wilde. Verzeihung, дивачка. Извинете, превъзходителство. Er holte sich die Mädchen von San Vicente. Взе момичетата от Сан Висенте. Hinter den Mädchen war der Mönch. Монахът търсеше тези момичета. Ако не бях 100% убеден, че той е в мината, щях да реша, че погребалният агент и нашия монах са едно и също лице, превъзходителство. Du kanntest ihn, nicht wahr? Ти не го познаваше, така ли? Wer ist er? Кой е той? Maul auf! Отваря устата. Wie heißt er? Как се казва той? Ich würde, dass ich ihn nie gesehen habe. Наистина, не съм го виждала. Starb, hat sie mir gesagt. Когато майка ми умря, Ein Mönch würde kommen. тя ми каза, ще дойде един монах. Кой е баща ти? Къде е баща Ich ти? kenne ihn überhaupt nicht. Аз изобщо не го Meine познавам. Mutter sagte nur, Майка ми каза само, mein Vater war bekannt. че моят баща е бил известен като Wie името. war sein Name? Името. Django. Джанго. Django. Django, ja, der Django, Name stand auf Django. dem Kranz auf dem Sarg, der explodierte. Да. Това име беше написано на венеца, когато експлодира. Джанго е мъртъв. Аз видях с собствени очи над гробния му камък. Findet ihn. Достатъчно. Искам да го намерите. Който и да е, искам да бъде убит. Намерете проклетата катафалка и вижте сметката на всеки около нея. Разрушете катафалката. Zerstört sie alle. Разрушете всичко. Verstehst du? Разбираш ли ме? Alle Leichenwagen. Изгорете всички катафалки. Ich will nie wieder einen Leichenwagen sehen. Не искам повече да видя катафалка. Искам навсякъде да бъдат унищожени. Sei vorsichtig, Kollege! Fahr zurück! Бъди внимателен, колега, върни се. Откъдето и да идваш, върни се, вземи мен. Ще ви убият. Има един луд, който явно мрази нашия почтен занаят. Бях късметлия, че другите също загинаха. Да разрушиха 10 катафалки, 6 от нас загинаха. Трябва спешно да предприемем нещо, но не знам какво. Каква хубава кола имаш. И това е чудесно качество. За съжаление, днес вече не се произвеждат такива финни неща. Du hast dich aber sehr gut vorbereitet. Ти добре си се подготвил. Ти значи си знаел. Ich habe eine Nase für sowas. Подушвам такива неща. На къде отидоха? Надолу, към Сан Педро, Пиролапан. Eine Menge Arbeit für dich. Ела утре там, ще имаш доста работа. Wer hat dir erlaubt, dieses Kleid anzuziehen? Кой ти позволи да облечеш тази рокля? Съблича я, бяла курво. Sofort aus. Събличи я Ich веднага. hol's dir mit meiner Peitsche vom Leib. Или ще ти я смъкна с къмшика си от тялото ти. Ganz bezaubernd. Ich wusste es. Прекрасно. Аз си знаех, че ще ви отива. Manieren, Pecado. Пекадо,
обоздай лошите си маниери. Ще ме придружите ли, контеса? Аз имам една много интересна колекция от пеперуди. Можете да си спестите тази ирония. Моля ви, мадам. Не знам, аз мислех, че вие само искате да ме... Аз едно малко влюбено момче, което според вас събира цял живот пеперуди, за да преласти една госпожица ли? Не са ли прекрасни? Защо тук няма нищо? Там някой ден... ще бъде върхът на моята колекция. Марипоза негра. Представете си я. Дневна пеперуда. Черна. Движи се единствено в тропическата джунгла. Рядка пеперуда. Фата Моргана. Веднъж в Мадрид видях такава сбирка при Маркиз де Авила. Рамон де Авила. Аз съм се срещал с Маркиза. Той беше посланник при Виенския двор. Да, беше. Трябва да пинем нещо по този случай. За Европа. За далечната, обичана Европа. Какво има, контесо? Не можете да понесете тази гледка ли? Не обръщате внимание на трупа. Друго нещо виждате ли? Роби, които носят камъни. Прекрасно. Знаете ли какво става с тези камъни? Тези камъни се превръщат в сребърен поток. 24 часа денонощието. Цяла година. Но това са хора. Те ги вижте. Те имат ли нещо общо с вас, с мен? Какво познават тези същества? Освен глад, жажда и страх от смъртта. Няма никаква разлика между тях и молитвата, например. Погледнете нас двамата. Ние сме привилегирована раса. Ние представляваме красотата и не можем да живеем без нея. Изабела, ще ви доверя една тайна. Скоро, даже много скоро, аз ще ограбя Банко Тропика. Не заради парите. Сейфът на тази почетна банка, в него е наследството на Монтесума, скъпоценности, майсторски вещи. Нещо, което може да бъде носено единствено от крал и кралица. И те ще бъдат наши и ние ще можем заедно да ги носим. Ние ще можем да владеем едно кралство. Извинете, превъзходителство, много е важно. Този монах е избягал. Избягал ли? Кога? Малко след като пристигна. Няма никакво съмнение. Това е същия човек. Това е Джанго. От кой монах беше дошъл той? От манастира Сан Доминго.
von diesem Leichenbestatter. Wird's Разкажи ми за този погребален агент. Хайде, отваряй си устата. Катафалката, картечницата. Къде е? Не знам, кълна се. Не знам. Мръсник. Мръсник. Една жена с две деца са в ръцете ми. Ако се приближиш, ще им пререже гърлата. А сега? Дай ми болата. Тихо, или ще те убия. Ти обичаш да пушиш пури, нали? Чакай, амиго, какво ще правиш? Нали търсиш момичето? Ще ти кажа къде е то. Той е на кораба. Ще ти кажа къде отива парахода. През нощта, срещу 30 към вила Хармоза. Кълна се. Те искат да нападнат Банко Тропикал. Нощта срещу 30. Да пробваме тази, а? Не, дей, моля те, амиго. Хайде, деца. Пушенето е нездравословно.
Rosita! Wo seid ihr? Къде сте? Какво сте направили с нея? Отивайте си, тук нямате работа. Oh doch, ich bestimme, was ich hier suche. Имам и аз решавам какво. Този човек на име Джанго. Къде е той? Той мисли да нападне парахода. Вие помагате ли му? Du! Ти! Geh in den Beichtstuhl! Влизай в Ich wiederhole nie einen Befehl! кабината за изповед. И гледай да не повтарям. Sie möchte beichten. Тя иска да се изповяда. Тя сгреши. Ти нали сгреши? Нали? Du sollst dem Padre beichten, was du mit mir getan hast. Хайде. Изповядай се на отеца какво направи с мен. Или може би се срамуваш твърде много? Meine Liebe. Тогава аз ще се изповядам вместо теб, скъпа моя. Enthüllte die sanfte Haut deines Rückens. Аз разкрих нежната кожа на гърба ти. Държахте ето така. И след това тя крещя. А след това тя почувства нещо, което до сега не беше почувствала никога. Zu empfindlich, die Kleine. Но малката се оказа твърде чувствителна. Sag schon, alter Padre, wie ist ihre Strafe? Казвай, отче, какво е наказанието? Die hat den Leutnant getötet. Er muss hier Той уби лейтенанта. Трябва да е тук някъде. Dolores. It's all over now, Dolores. They can't hurt you anymore. Brother Ignacio. No, I'm only Django, Padre. No. The good Lord protects the meek. It is He who has sent you to save us. Did you find the girl you were looking for? She's still on the boat. And by now they must have figured how important she is to me. I need your help, Father. Your knowledge, your patience. What can we do for you here? I need a bait to tempt the devil.
And now? And now we put it in the bank. $2:00. He's not coming. That bandido lied to you. And anyway, with all his silver, you know, why should El Diablo hold up a bank? Oh, mira, look, Django. And now let's hope he falls for it. This dagger was used for Кинжалът на Монтесума. Той присъстваше винаги в жертвоприношенията. Ацтеките с него са отваряли гръдния кош, за да вземат сърцето. Наистина, изключителен. Den trug einst eine Frau Montezumas. Очудващо. Това е на жената на Монтесума. Прекрасен е. Аз искам пръстена. Не ме докосвай, черна курво. Тя е като диво животно. Робите клонят към социалните отклонения, защото си мислят, че покрай сексуалното задоволяване на господаря могат да станат нещо повече. Марш на място. Mariposa negra. Ruiniert. Съсипана. Verdammte Kakerlake. Мръсна хлебарка. Meine geliebte Frau, ich liege hier am sumpfigen Моя обична жено, und sterbe an Malaria. аз лежа и умирам от малария. Точно сега, когато мечтата на моя живот се сбъдна. Марипоза негра съществува. Посвещавам на теб това откритие като залог за моята вечна любов. Подпис Мануел де Сото. Ich bin fest davon überzeugt, er wird hierher kommen. Сигурен съм, че той ще дойде тук. Er ist besessen von der Idee, den Mariposa Той е Negra zu обсебен besitzen. от тази идея да притежава Марипоза негра. Написах къде е хваната. Ти ще се върнеш после в манастира. Едно по едно. Darüber denke ich später nach. По-късно ще помисля за това. Wichtigeres zu erledigen. Сега имам по-важна работа. Разбираш, нали? Ich habe doch jetzt eine Tochter. Сега имам Bin ich kein дъщеря. Vater mehr. Jetzt bin Сега ich вече ein не съм richtiger отец. Vater. Сега съм истински баща.
Виждаш ли нещо? Дяволът идва. Вързал се е. Какво виждаш? Марисол. Марисол. Искам и аз да я видя. Тя е прекрасна. Ако ми изпадне, ще я скъсам. Bald wirst du in Frieden ruhen, Vater. Скоро ще почиваш в мир, татко. Ich beerdige deinen Kopf im Schatten des singenden Baumes. Ще погреба твоята глава в сянката на пеещото дърво. Какво е това пеещо дърво? Ела в моето село и аз ще ти го покажа. Имаме и пеещ крас. Трябва ни жив, за да не се случи нищо на Марисол. Ти отиди до лодката, аз ще се погрижа за войниците. Дано не ти стане лошо. Аз често съм пушил. Nimm die Hände hoch. Вдигни си ръцете. Wir haben ihn. Пипнахме го. Auch kein schlechter Fang. Също добър улов. Deine Falle war genial. Твоят капан беше гениален. Пеперудата беше наистина забележителна. Само нямаш откъде да знаеш, че прочутият професор Десото не е починал от малария, както писаха вестниците. Не. Аз го убих. Повярвай ми, отче, никой до сега не ме е правил на глупак. Кой ти каза, че ще нападна банката? Кой каза? Алонсо ли? Или Цаво? Кого видя? Срещнах и двамата. Оставете го на мен, ваше превъзходителство. Ще се зали, че изобщо се е раждал. Не. Той ще се върне в мината. Като предупреждение за всички, които все още мислят, че някой може да избяга от тази мина. Там ще си умреш лека по лека от глад и жажда. Слънцето
ще те изсуши. Moskitos werden dich auf. Комарите Du wirst zusehen ще können, те изядат. wie ihre Larven aus deinen Wunden kriechen. Ще гледаш как тялото ти се покрива с рани. Das beängstigt dich nicht? И това не те впечатлява? Natürlich nicht. Разбира се, че не. Nicht Django. Не и Джанго. На оръжие, братя! Vielleicht bekommst du doch Angst. Може би ще се оплашиш. Ужасно ще се оплашиш. Ich dir verrate, Ако ти dass кажа, ich dieselbe Behandlung für deine Tochter vorgesehen habe. че същата процедура предвиждам и за дъщеря ти. Dieser Dolch wurde benutzt, um Този кинжал е използван, за да се отваря гръдния кош das Herz rauszuschneiden. и да се изреже сърцето навън. Не те ли е страх от мен? Ти не можеш да живееш без мен. Du bist wirklich der Teufel. Ти наистина си дяволът. Schaff die schwarze Hure fort. Разкарай черната курва. Das wird mein Hochzeitsgeschenk an dich. Това ще бъде сватбеният ми подарък. Pereira? Ja, Exzellenz. Eskortiere die Comtessa zu meinem Hauptquartier, wenn sie aufwacht. Придружи контезата до главната квартира, когато се събуди. Ich schicke Mulis, die drei abholen. Доведи тримата. Wie geht's denn, Django? Как е, Джанго? Gewöhnst du dich langsam an die Moskitos? Свикваш ли лека по лека с комарите?
Благодаря. Wenn ich ihm berichte, dass du auch die weiße Hure getötet hast. Няма да те притесни, ако му кажа, че ти си убил и бялата курва. Пада, всички ще се разплатим. Ей, вие там горе. Трябва да вземат тримата. Раят ги чака. Това ли са тримата? Братко англичанин, последвай ме. Защо Орловски е убил професор Де Сото? Защото мислеше, че той е скрил някъде Марипоза Негра. Ти защо не ми каза това? Изненадан ли си? Нали ти казах, че ще се върна? Продължавай, иначе ще забележат нещо. Какво ще правиш? Ще се биеш сам срещу тях ли? Аз ще ви отведа всичките у дома. И как? На борда на неговия параход. Ами да, естествено. Да има специалист при теб, който да ми изправи гръбнака? Чакай.
Взрив. Продължавай. Wenn die ARA hält, was sie verspricht, können wir in diesem Jahr eine 10%ige През тази година наистина можем да очакваме 10% повишение. Още хора необходими ли сте? Колкото повече, толкова по-добре за работата, но ядат повече. Ще се обадя след няколко седмици. Nach der Arbeit treib alle vor der Plattform zusammen. След работа искам да събереш всички пред платформата. Да видят труповете. Това е Джанго. Намерете го. Сакривци, застреляйте го, нападайте, той е сам. Сам и още половин човек.
Da drüben ist er. Da drüben. Ей го, там, отсреща е кучия му син. Jetzt hat er mir noch einen Drink spendiert. Почерпи ми и питие даже. Стреляй, какво чакаш? Erschieß mich doch endlich! Застрели ме най-сетне. Are you sure of your decision? Yeah. I want to stay here with them. It's a fine place here. A place where gold is used for wind songs. Why don't you stay too? I can't. Not while there are still people who need me.
be back! I'll be back!